Вие за първи път ще говорите пред слушателите на Българското национално радио? Ами мисля, че да. Но за мен е голяма чест да говоря пред слушателите на Българското национално радио, защото това е доказано едно от най-независимите медии в България. Така че и то българска медия, защото има други независими, но те са, нали, покровителствени и финансирани от други страни, демокрации, известни и развити. Но в ефира присъствате вече активно от година. Да, в някои медии, които можеха да се наредят като независими, съм присъствал и в някои, които все още са независими, също присъствам. Какво се случи тогава? Имате ли вече обяснението на фактологията една година по-късно? Всичко в тая държава в последните няколко години се случва само и изключително с пожеланието и с съдействието на господин Бойко Методиев Борисов. Нищо случайно няма, защото той управлява всички служби, съд, прокуратура, особено спецсъда и спецпрокуратурата, главният прокурор е на негово подчинение и общо взето, който си поискате, включително и медиите. За огромно мое съжаление и за жалост, почти не останаха медии в България, които да не са купени от Борисов. Много е сложно да влезеш в съзнанието и в мислите на този човек. Смятам, че има от всичко по-малко. Първо, той е много завистлив и много злобен. Той завижда на хората за всичко. Завижда им за състоянието, за това, че примерно могат да си харчат свободно парите. Нещо, което той не може. И никога няма да може. Това е нещо, което не мога да разбера още, може би. Завижда им, че имат хубави семейства, завижда им, че имат хубави отношения, завижда им, че просто си живеят по-добре и така нататък, ползват се с уважение. Завижда им, че са по-умни, че са по-начетени. Завистта е в едно от основните му качества. После идва злобата, от мъстителността, злобата от собственото му безсилие или в същото време и от възможността да злоупотреби с зла, защото според мен той това го прави нон-стоп, откакто е във властта. Моите наблюдения са, че той човек изпитва изключително удоволствие да мачка хората. Това е социопат, който хората след години ще изучават. Такъв случай няма, може би, в европейската история. Има и още много неща, които могат да се кажат, но, както се казва, едно по едно. Огромната изненада за самите му бивши босове, че той достига до такива висини, както се казва. Като казахте босове, по време на онова задържане стана ясно, че от вашия телефон... Да, че съм се обръщал към него като бос. Ами как се обръща към мафиот? Как се обръща към мафиотски началник? Бос? Много ли е важно бизнесмени от вашия ранг да са близо до властта? И защо? Вижте сега, много е важно да има една добра и нормална комуникация между бизнеса и между правителството като цяло. Защото това е един организъм, който трябва да работи в синхрон. Бизнесът е призван да създава благата и да плаща данъците. Правителството е това, което разпределя тези данъци по най-добрия, справедлив за обществото начин. Разпределя ги в най-различни, включително нематериални сектори. И съответно той е призвано да защитава този бизнес и да му помага той да се развива. И правителството би трябвало да подхожда съвсем джентълменски, да го покровителства, когато отива в чужбина, когато се опитва да навлезе на чужди пазари. Покровителство не означава да му слага чадър или нещо, а просто да го помага с необходимите действия, с присъствие, с подписване на международни споразумения, данъчно облагане, двойно избягване и така нататък и така нататък. Много са нещата, по които може едно правителство да помогне. Помагали ли са правителствата на Борисов? Вижте сега, правителствата на Борисов. Имало е министри, които са били достойни хора, имало е такива, които са, меко казано, от същия калибър. Освен това, Борисов има различни етапи на развитие, така че той е един в кметството, почти втория в първия си кабинет, третия в третия си кабинет и съвсем различен е в последния си кабинет, в който и в момента е нещо съвсем различно. Единственото нещо, което остава неизменно в всички тия неща е, както казах, неговата завист, злоба и уникалната простотия. Няма, не можа да научи нищо. Някои излъскани лафове успя да ги усвои, разбира се, но много, така, много ограничено. Това е човек, който борави с не повече от 500 думи речник, имайте предвид. Да спрем заради сирени. Да. Кога стана раздора между вас? Споделяли сте, че сте били близки? Става ясно, че повечето бизнесмени и карти са играли с него. Вярвам и вие. Вижте се, аз никога не съм бил от приближените на Борисов.
трябва това нещо много ясно да се знае. Той не обича умните, интелигентните. Той обича по-простите хора. Както го видяхте и вие, всички разбраха кои са му близките приятели. Ако ги хванете и другите, с които играе карти, ще разберете за кой да реч. Когато сме водили разговор за някакво, примерно, присъствие на разно откриване на завода или нещо подобно, е откликвал, не мога да си кривя душата. И това е. Общо взето с него, кой знае какви неща не сме говорили. А карти? Не, никога. Но съм го виждал, като играе карти с други хора. Но сме имали нормално отношение. И кога се развалиха? Може би 2019-та, нещо такова в края. Защо? Нямам представа, трябва него да го питате. Еднопосочно беше? Да, абсолютно. Явно тогава е назрял заговора. Според мен му се е въртела някаква идиотска идея за някакви преврати, понеже бях чул такива слухове, вървяха. И нали знаете, че те обикновено преди да правят нещо, пускат слух за това. Това е машината на Гьоринг. Той в това отношение има добри съветници. Преврат? Вътрешно партиен? Някакви глупости, да сме сваляли правителства. Вижте, това е болен човек. Той може да реши, че ще слизаме на луната, откъде да го знам. Но лошото е, че това влияе веднага. Може някоя врачка да му е казва. Не знае, че той ходи на 5-6 врачки. Не го ли знаете? Ма моля ви се, това е пък обществена тайна от 10 години. Той се съветва от врачки, гледа кога е, какъв Меркурий беше там. Ретрограден Меркурий, такива работи. Това е страшна работа. В момента сме в ретрограден Меркурий. И затова се е покрил такъв. Това обикновено това прави. Надявам се всеки да си получи заслуженото, да има възмездие за всички, които са причинявали щети, вреди, крали са, измъчвали са, изнасилвали са. Просто трябва всеки човек да си получи заслуженото. И мисля, че това е редно в една правова държава, но като гледам как се държи главният прокурор в момента, не мисля, че скоро това нещо ще се случи, поне до края на годината, докато не бъде махнат. Защо сте толкова уверен, че той ще бъде махнат и че това управление ще бъде заличено завинаги? Това е логиката на историята. Обикновено тираните стигат до своя край и приключват по един и същ начин. Вие участвате ли в политиката? Не, не съм участвал в политиката никога. И нямам намерение да участвам. Косвено? Косвено всички ние, които ходим да гласуваме, участваме в политиката. Целият български народ участва в политиката. И заради това съм призовал хората да отидат да гласуват, защото смятам, че не трябва да сме спокойни. Неговото падане от власт не е достатъчно. Имайте предвид, че според мен той трябва задължително да влезе в затвора, нещо, което той бавно започва да привиква. И може би оттам идва целият му ужас и всички тия постоянни мутринги. Мутринг. Знаете ли какво е мутринг? Не. Ами това е гербаджийската заслуга за българската фразеология. Съвременната българска фразеология използва вече мутринг. Това е брифинг на ГЕРБ. А другото, като си говорим за фразеология, между другото, е реве като калинка. Много красиво, много хубаво. Става дума за уволнените на служебни назначения на ГЕРБ. По презумпция, за да работи целият този механизъм, той трябва да бъде обслужван от простаци. Лошото е, че простака работа не върши. И заради това от време на време остават по някой интелигентен, защото трябва някой да върши работата. Това много прилича на правителството на Отечествения фронт. Най-смешното е, че Борисов постоянно дава пример с някакви връщания на комунизъм и така нататък. Всъщност, след демокрацията, след демократичните промени, Борисовия режим, особено последния кабинет, е най-близо до комунистическия режим. Освен, че самия той по происход е комунист. Баща му е полицай комунист, той е комунист и продължава да обяснява каква жертва на комунизма е. Уникален лъжец. Казах ли го и това, че уникален лъжец? Като казахте комунист, свързват ви с Ангел Бобоков, партиен функционер в Русе. Къде е истината? Кажете. Да. Някой... И всъщност откъде ви е първия милион? Това е много важен въпрос. Ще ви кажа. Ще ви кажа, това е толкова елементарно. По отношение на родения, ще ви разкажа някои неща, които не съм ги казвал на никого, защото не е имало повод и никой не ме е питал. Значи нашия род от Северо-Западна България. То е така наречените турлаци. И след второто чипруско въстание в някъде в средата, в началото на 19 век, те бягат, защото селото е подпалено. Прародителя ни, който идва до Русе, те са били двама братя. Хванал се е Ратай в Пиргово, на един от големите собственици на земи. И оттам започва рода Бобокови, някъде в средата на 19 век, в село Пиргово.
единия клон на Бобоков и втория клон на Бобоков е въпросния клон на Ангел Бобоков. Той нито ни е чичо, нито ни е баща. Той е трети братовчет на баща ми. Интересното е, че в нашия род няма нито един член на партията и член на включително на БЗНС. Нашия клон винаги са били безпартийни. Това е накратко за Бобокови, червените пари и дрън-дрън. По отношение на първия милион, мога да ви кажа даже точната дата, на 3 март 1992 година, след една от първите ни търговски сделки с брат ми, направихме не 1-2 милиона лева. Само да знаете, това е първата ни голяма сделка. 3 март не беше тогава национален празник и се работеше. Бяхме едни от първите вносители на горива, взимахме си кредит от банка, обезпечението беше товара, който ние закупуваме в движение. Тогава банките бяха много по-либерални, веднага след демокрацията. Аз бях трети курс студент, брат ми се беше върнал от щатите. Той е бивш банкер, икономист, аз съм юрист. И общо взето, аз с мой приятел от университета решихме да създадем компанията. Обадих се на брат ми, той дойде. Голямо търсене падна на банка, защото когато си господин никой не иска да ти дава финансиране. Но намерихме банка, която ни се довери. И така започнахме. Надявам се с този разговор повече да спре всякаква глупост относно нашето развитие и така нападък. Освен това имаме много свидетели. Банкерите са още живи и здрави, които ни са ни финансирали. А хората, които са започнали с нас, са заедно с нас. Все пак вие сте били през всичките тези години търсен от политиците и като финансова подкрепа, и от ваша страна пък към тях, за да не ви пречат поне на бизнеса, доколкото усещам. През кои партии усетихте предателства и в кои партии усетихте приятелства? За да си успешен бизнесмен, трябва да си на еднакво разстояние от всички партии, не трябва да имаш приоритети някакви особени. Когато си в демократична държава, си гледаш бизнеса и не се занимаваш с, как да кажа, аз обичам да казвам, един лав използвам, селски спартакиади. Това, което мога да ви подскажа само и да ви кажа, че ние винаги сме се борили за плурализъм. Обикновено ние сме на страната на опозицията, да ви кажа честно. Съвсем сериозно ви го казвам. Много рядко сме подкрепали управляващи някакви, защото те много бързо се изкористяват от властта и започват да правят глупости. Единствената близка връзка с политик е тази с Каракачанов, който ми беше кум, нали, защото все пак сме роднини. Аз даже си мислих, че сме приятели, но явно съм се бъркал. Така че това е положението. Това е единственият човек, с който съм бил така близък. Сега за кого играете? Играем за свободната държава, играем за правовия ред, за това мутрите да си отидат наистина, за това не просто да бъдат свалени от власт, а тези, които са заслужили да влязат в затвора, има доста такива. Освен това, считам, че България, освен министри и премиер, определено, може да вкара в затвора и някой друг прокурор. Мафията до така степен се е разраснала, че тя се е сраснала и с прокуратурата. Не случайно има прокуратура с каскет и прокуратура без каскет. Най-важното нещо за развитието на една държава е върховенството на правото. Всичко след това следва. Тоест подкрепяте и сега служебното правителство на президента Радев? Във всички действия, в които те вършат това, да. Точно така. Миналата година беше вашата премиера пред медиите, така да кажем, в откровения. Два са факторите. Първо, ние винаги сме били смели, защото всичко, което сме правили, сме го правили по закон. И това е нещо, с което тия хора се сблъскаха, нали, прокурори и всякакви там мутрагени, които стоят зад тях. Те, съдейки по себе си, знаят, че винаги, когато почнеш да ровиш на някой човек, абе, все нещо ще му намериш. Не знаете тая народопсихология, бе? Те почнат ли да търсят, нещо ще намерят. Ще намерят, ама няма. Няма, защото когато сме водили бизнес, ние сме го правили по възможно най-добрия начин. Аз бях един изключително наивен и уверен човек до 28 май 2020 година. От излизането ми от 31 май аз се посветих на издирване на данни, на всичко, каквото мога да намеря, и да ви кажа честно, съм ужасен от това, което се е случвало. Но само този земеделец Илчовски, само той се появи на сцената след вас, никой друг не е казал. Бях рекетиран.
То не е малко. Имайте предвид, че тази страшна държавна машина плаши хората и много малко са тия, които са смели. И предполагам, че вие като виждате, той сега се замълчава човека. Предполагам, че нещо са го наплашили. Но мълчат другите. Защо мълчат? Предполагам, че защото все още на власт е Гешев. Защото в крайна сметка главният прокурор, както самия той казва, като ръка на Бога и като само Господ от него, мога да прави каквото си иска. Той може да се образува производство също, което си иска. Да, и сега вас мога да привлеча за ОПГ, за това, че си говорите с мен, защото най-вероятно в нашия разговор сме подставили под съмнение устоите на българската държава, а това може да се тълкува като заговор против българското правителство и ОПГ. След Борисов най-голямото зло е Гешев. Дори не говоря за Пеевски, който е един алчен самозабравял се младеж, който те първо ще разбере колко е лошо да си алчен, колко е лошо да си имал престъпни деяния и ще понесе съответните отговорности със сигурност. Възможно ли е изчегъртването на ГЕРБ? Предполагам, всичко зависи от тяхното поведение. Тъй като те няма как да се откажат от лидера си, това е абсурдно, даже не мога да си го представя, предполагам, че ще си загинат заедно с него. Ще потъне Борисов и те ще се потънат покрай него. Това като прогноза или като пожелание? Не, като прогноза. Аз на никога не желая нищо лошо, повярвайте ми. И на Борисов не му желая нищо лошо. Желая му дълголетие и да изпита цялата наслада на народната любов върху себе си. Всичко, което е причинил, искам да го преживее по същия начин. Не знам дали ще му стигнат годините, да му даде Господ дълги години, както казвам. Не съм лицемерен, казвам го от чисто сърце.